Здравейте, уважаеми зрители! Песни за душата започва. Аз съм Миглена Хаджипенчева. Каня ви да бъдете наши зрители в следващите 30 минути, защото днес ще ви представя госпожа Елена Карджиева, автор на книгата «Семейни книжа от старото писалище». Здравейте, госпожа Здравейте. Карджиева, и добре дошли тук Благодаря при нас ви. В нашото студио. Как сте? Благодаря, добре. Вие? И аз съм много добре и се надявам сега да научим малко повече за историята на вашият род и, разбира се, за миналото на Великотърновци. Съвсем наскоро излезе вашата книга, но освен това първо заглавие, което вие сте сложили, има и подзаглавие за Търновци от друго време. Така сте решили да бъде подзаглавието. Всъщност вие илюстрирате вашата родова фамилия. Да. И миналото на нашите главно търпци. Два рода от моята фамилия, които не са така влязли в публичното пространство, тъй като преди време имаше една хубава студия, то не е студия, цяла книга за рода Златарски, който е също търновски род. Нали? Аз споменавам само за него. Много добра книжка, написана от мой братовчет Александър Златарски, който много подробно дава информация за този голям възрожденски род. От неговото създаване до последните му негови наследници. И затова аз обръщам внимание по-скоро на рода Хаджиславчев и на рода Кържиев. Майка ми е от клона на Хаджиславчеви, а баща ми е Кържиев, Никола Кържиев, който е от рода Кържиев. Това е търновски род Кържиев. Няма общо с русенския род на Тома Кържиев и така нататък. Това са четирима братя, които са така започват от една търговия, кърска търговия, затова и фамилията е Кърджиев. От Кър, това е поле, т.е. тогавашните амбулантни търговци са пътували с коне, ходили са в различни селища. Аз съм така внучка на един от тези братя Кърджиев, Георгий Кърджиев. Но освен тези родове, вие илюстрирате живота на Великотърновци в тази книга от онова време. Разбира се. Споменавам ги, защото това е важно. Значи, историята на един човек е тясно свързана с епохата и с времето, в което е живял. И затова е важно хората да знаят как са живяли тези хора, този тип хора по това време. Тоест, това е времето от освобождението до... Нека да зачета. Авторката е потомка на старите търновски родове Златарски, Хаджиславчеви, Петрови, Кърджиеви, свързани с събития от възраждането в старопрестолния град и с индустриалното му развитие след освобождението. Точно така. А какъв беше мотива за написване на тази книга? Ами знаете ли, първо тук са публикувани в книжката спомените на моя дядо от 37-та година, Георги Кържиев, който е, както споменах, търговец и също съосновател на първата българска фабрика за кунци, трапезица. Освен това, по-късно се появи статията за бирената фабрика на моя войчо, вече покойник, който дълго време живява в чужбина, беше така наречения невъзвръщенец и след 89-та година се върна в България, по повод на това, че вече свободно се пътуваше и той явно се е притеснявал преди това. И събра материали, тъй като е пряк наследник на Хаджиславчевския род, т.е. основателя на бирената фабрика, написа две статии. Едната за развитието икономическото на Търново от началото на миналия век и другата е за пивоварното. И така възникна идеята всъщност вие да превърнете статиите в книга. Да, освен това в къщи, в моята къща и в бабината ми къща се пазиха много снимки. Много снимки, много писма.
И просто моите, така, как да кажа, в тези семейства имаше такава традиция за запазване на родовата памет. И като казахте снимки, тук виждаме много приятен фотос, семейен фотос. Как подбрахте снимките всъщност? Защо избрахте точно тази за корица? Ами защото тя е емблематична снимка. Тя показва... Това е моят дядо, Георги Кържиев, който е оставил спомените, за които вече споменах. Това е неговата съпруга, баба ми Зойка, баща ми и неговата сестра. Другата сестра е покойница. Емблематична снимка, значи трябваше да избирам от всички тези снимки нещо, което да сложа. Аз реших да сложа това. Хареса ми самото оформление на снимката, което е така и символично показва една епоха, самото облекло, самия начин на представяне на снимката. И снимката има качества като, сама, като снимка, но главно идеята ми беше това да сложа ликове на хора, които са главни герои в книгата. А на кои източници се оповавахте? Значи, говорим за писма, казахте за снимки. Да, от много писма и снимки съм вадила информация. Да кажем от картичките, които баба ми е получавала от Швейцария, от нейни приятелки или от тук са и писали. Зад във времето, като върнете, коя е най-старата дата или година, до която получихте информация всъщност в книгата? Ами, ако се върна назад, т.е. ако потърся началото на някой от тези родове, до най-стари дати стигам в рода Златарски и Хаджиславчев. Значи, за Хаджиславчевия род, който, нали, Хаджиславчев е родоначалника по фамилната, фамилията е Хаджиславчев от Хаджиславчо. Неговия дядо, Хаджи Коста, Хаджиславчо е роден 1806 година, докато Хаджи Хоста е някъде в средата на 18 век. Може така да се говори поименно и за определени дати. Също златарската история пак по същото време малко по-късно. Освен това ви ме попитахте о какви източници. Да. Освен това се рових доста по архивите. Библиотеките, да. Архивите, статии, старите, които са писани, да. За икономическото развитие. Вестниците. Вестниците, да. Архивните единици на, да кажем, на едно дружество като Бирената фабрика. Нека да поговорим за самото съдържание на книгата. Да. Как я структурирахте като части? Снимков материал, документи, писма? Ами, знаете ли, самите материали, документалните, които имах, ме насочиха към това структуриране съвсем естествено. Просто аз съм си решила цялата книга, структура, редакция и така нататък. Може би защото бях натрупала доста материал. И това в един момент се избистри. Отделих снимките, много снимки имаме и решила съм много от тях да дам на музея, архива и така нататък. Това е вече друг въпрос. За мен хората, за които съм писала, са мои главни герои. Те са били важни в моя живот. Аз се надявам вие да сте любител на песните от градския жанр, защото сега ще прекъснем за кратко нашият разговор, за да чуем една песен за душата. И така, уважаеми зрители, след една песен време ще се върнем отново в студиото, за да продължим разговора с госпожа Кърджиева. Когато след пир понощен самотен на зигзаг се връщам дома и киска се вихър на жреби сиротен и плаче безлунна
се вихър на жреби сиротен и плаче безлунна тама. Побързай, побързай на спиртника прашен, дори те не кино джезве. На винени пари сред пристъпа страшен свари си горчиво кафе. На винени пари сред пристъпа страшен свари си горчиво кафе. Изтри от сърце си мечтите безумни за черени очи кадифе. От тъмната стряха на мисли безумни свари си горчиво кафе. От тъмната стряха на мисли безумни свари си горчиво кафе. И след тази песен, дами и господа, продължава нашият разговор с госпожа Елена Кърджиева. Госпожо Кърджиева, стигнахме до тук, че вече разгледахме съдържанието на книгата, нейната структура, но сега нека да навлезем малко по-навътре в нейните детайли. Радвам се, че вашите предци всъщност са съвременници на редица исторически събития. Така че може да ни разкажете сега накратко къде са участвали, защото те също така са вземали участие. Говорим за борбата за освобождение, войните след това. Всичко това се вплита във вашата родова история. Да, разкажете. Така е. Така е, да. За рода Златарски, за даскал Никола Златарски, за който се знае много в Търново. Фактически той е бил един от радетелите за Българска независима църква. Заедно с Петко Рачев Славейков е участвал в тая приписка с цариградските власти за изгонване на гръцките владици от Търново и за това да има български духовници като български владици, българските владици вече по места да не са гърци. Неговата дейност е по-известна, затова ще се спра на Никола Хаджиславчев, моя прадядо, който е участвал в освободителната война като доброволец преди войната. Е бил в Одеса за 2 години, след това е бил опълченец, доброволец по време на войната и участвал е след това във всички войни. Завършил е първия випуск на военното училище, което се основава след освобождението и има 3 ордена за храброст по време на Балканската, на война. Да. И на... Докато четях книгата, ми направи много силно впечатление, че качеството на мъжете в родовете, които представлявате и които са описани тук в книгата, са доста добри предприемачи. Тоест, техният принос в индустриалното развитие на Старо Велико Търново е много важен и значим и до днес. Разкажете ни малко и за този аспект от рода. Ами, да. Така е. Но и жените не падат по-долу в рода. И за тях ще поговорим. Да знаете. Да. Прочетох, че и те са доста образовани, и то в чужбина. Всички са изучени. И за това ще ни разкажете, но първо да се върнем за мъжете в рода. Се, просто се пошегувах. Да. С тая метка направи. За Хаджиславчеви знае се, че
Бирената фабрика е фабриката на Хаджиславчев. Тъй като след освобождението Хаджиславчо, бащата, който е известен банкер, един от първите банкери в България, същита Хаджиславчо, е отделил една сума за закупуване на един парцел и там започва строежа, това става 90-та година, 91-та година започва строежа на самата фабрика. И неговите синове, Хаджи Паскал, Михаил Хаджиславчев и Никола Хаджиславчев, са първите основатели на тази бирена фабрика. Тя започва да действа 1892 година. И наистина, така как да кажа, преминава през едни трудни периоди от начало, но около 20-те години се установява като една солидна фабрика, едно сериозно предприятие, което започва да се конкурира с останалите бирени фабрики в България и вече между 30-та и 40-та година е на второ място по производство в на българската промишлена карта, в хранителната промишленост. Другия ми дядо, Георги Кържиев, който е един от четирмата братя Кържиеви, основава с тях пък друга фабрика. След много митарства, опити за търговия, опити за построяване на мелница в тук близките околности на Търново, много така амбулантно търгуване, събират някакъв капитал. Те са едни момчета, останали рано сираци, без специално образование. Всичките са завършили само прогимназия, тъй като бащата рано почива и те са принудени първо да работят като чираци и след това да съберат един малък капитал, с който започват в съкоопериране с доктор Петков, един също търновски търговец. Това предприятие, първа фабрика за конци, трапезица. Това е по време 1909-1910 година започва фабриката, но следват едни такива събития, като един пожар във фабриката, след това 13-та година едно земетресение, войните, в които със собствениците отиват, са мобилизирани и до към 20-те години, 19-та година, фабриката малко трудно работи, след това става акционерно дружество с много акционери странични, доста така търговци, предприемачи от еврейски произход, които са доста амбициозни, в България имат своето място и са успешни. И тогава започва една борба между акционерите, тя е описана в неговите спомени. И най-накрая дядо ми с един от тези акционери Алкалай успяват да закупят всички акции, главния пакет от акции и всъщност от тогава той заедно с братята си и другата част, 50 на 50 са акциите, разпределени между еврейското семейство и братя Кажиеви, и те започват да управляват успешно първата фабрика за конци. Но е много интересна тази история. Да. Това е една непрекъсната борба. Да. Да. По това време, но впечатли ме наистина силно и сериозното отношение към образованието. Така че сега можем да поговорим за образованието. Казах преди малко, че дори момичетата са се образовали от тези родове. Разкажете ни малко повече какво сте вметнали в книгата като важни факти от образованието им. Да. Ами възрожденските българи са разбрали, че образованието е нещо много важно. Не само за така престижа на едно семейство, а за това образованието да послужи по-нататък в областта, в която семейството се занимава. И по-специално в чужбина са учили? Ами, повечето от тях. Повечето от тях. По това време образованието в България е прохождало. Специално за момичетата, както аз обръщам внимание
за баба ми, която учила, Еленка Петрова, която учила в Швейцария. Това са били едни пансиони, както съм обяснила в книгата, които са давали едно общо образование, един стандарт на тези млади момичета, които са така били доста интелигентни. Какви са нейните разкази в писмата относно Швейцария? Т.е. какво впечатление прави тази държава? Какво разказва в писмата? Да. Швейцария, както казваше баба ми, е една градина и едно място, в което човек така може да се наслаждава с всичките си сетива. Но тя казваше, че Швейцария е една уредена държава като часовник, че там няма случайни неща и че всяко семейство, всеки град си има определени традиции и се държи много на реда, на отношението между хората. И това са най-ярките впечатления. Да, това са много увлекателно разказвате, но сега отново ще прекъснем нашия разговор, за да чуем още една песен. И така, уважаеми зрители, нека да чуем и втората песен. С удоволствие! Бях аз весела девойка, бях в улица песнопойка. Бях аз весела девойка, бях в улица песнопойка. Както подир пролет зима, тъй и младостта премина. Както подир пролет зима, тъй и младостта премина. Аз разказах ви та случка, ей до мене моята внучка. Аз разказах ви та случка, ей до мене моята внучка.
в прегръдката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет. Уважаеми зрители, навлизаме в финалната част на нашия разговор с госпожа Елена Кърджиева, която днес представя тук за вас своята книга «Семейни книжа от старото писалище». Знаете ли, усилията, които сте положили за написване на тази книга, не са били напразни, толкова е увлекателно да слушам за търновските родове. Има ли някой, на когото искате да благодарите все пак за написването на тази книга, за нейното издаване и къде може да бъде открита? По книжарниците вече има ли я? Ами, в Търново реших да я пусна благотворително на самото представяне, което беше в Сарафкината къща преди месец. Там продадох едни бройки и цялата сума, около 450 лева, предадох в този център за настаняване бившия център на Мария и Пеньо Велкови, който сега е център за настаняване на деца без родители. И там им купиха на всички ново спално бельо. Останалите пари, които са по-малко, съм решила да добавя при тях и още ако се продадат, да занеса също в този център преди Коледа. Страхотна благотворителна кауза. Да. В София съм оставила в една книжарница, която се намира на, срещу военния клуб. Да. Градинката на Кристал. Там също, тъй като книгата е интересна, може някой да прояви интерес. Пожелавам ви огромен брой читатели, защото наистина книгата заслужава да бъде прочетена. Благодаря ви за това гостуване. Уважаеми зрители, с вас отново ще се видим следващата седмица, когато мой гост ще бъде поета и музиканта Атанас Ангелов. Довиждане! Тези жени.
душата, защото всичко дължи на любовта и красотата.